Те манячета. Неделя след обед. Малко сме ханговър. И сме на ниво 765 в GeoGuessr. Да видим. Скоро ще ги направим ли 1000? Почваме. Така, да видим къде се намираме. Намираме се Люксембург, Векер, Поташ, Бjerg, Триер, Люксембург. Васер Били, Гревенмахер. Окей. Значи това е в Германия, граница с Люксембург някъде, предполагам. Триер, Гревенмахер. Помня някъде тук. Окей. Добре. Тоест е било Люксембург. Значи, важно, че минахме нивото. Да. Хът, Вали, Пиктън, Фери. Караме отляво. Хът, Вали, Пиктън, Фери. Добре. Така, Уелингтън, Скрап Металс. Окей, значи сме в Нова Зеландия. Уелингтън. Хоп. Добре. 3 км. Next. О, не е Рурал, човек. Това трябваше да го скипна. Само не е Рурал. Само не и... това изглежда по-лесно от нормално, може би. Къде се намираме? Сини кошове. Приятни каштурки. Арет, Ру Люсиан Пьер. Въпросът е къде в тъпия Квебек точно се намираме. Ако ми има някъде поне номер на пътя или такова, или име на населено място, може би ще е по-лесно да се ориентирам, защото той Квебек е огромна провинция, в смисъл. Трудно ще може да... стига съм прикал, фърлям го някъде пък къде падне, така някъде между Отава и Монреал. Хванахме го, добре. 477 км. Добре, минахме Рурал нивото. Хайде още едно Рурал. Добре бе, стига бе. Някой ме мрази тук. Окей. Добре. Какво пише тук? Шинчан, това е Япония ли? Това трябва да е Япония. Въпросът е къде сме в Япония. Никаква идея, някакъв смисъл няма как да разберем, къде сме по средата, нищо фърлям там и какво стане. Добре. Окей. Добре, и сега ако пак сме на Рурал, човек, не знам. Не знам как минах две Рурал нива едно след друго, не ми е ясно просто. О, съвместна България, а? Това е София. Добре. Това беше лесно. Това беше доста лесно. Следващото. Къде се намираме? Франция. Къде във Франция сме обаче? Прилича на някакво еляшко място. Окей, прилича на тая част на Франция. Или Конкорд. Окей, вау, има си катедрала. Добре, къде може да е това сега? Каква голяма катедрала. Добре, Конкорд, Асигуранс. Това е Страсбург сигурно, човек. Мисля на такова име за малко едно леко немска... фърнем към Страсбург да видим какво ще стане и тук. Страсбург, точно. Браво, познахме. Окей. О, не, това ми е някъде в
Мечука. Government of Arunachal Pradesh. Окей, Мечука. Добре, Arunachal Pradesh. Това доста помогна. Въпросът е къде беше? Химачал Прадеш. Чандигар. Къде е Аруначал Прадеш, бе? Така малко стана тъпня. Утар Прадеш. Бихар, Уест Бенгал. Мегалая, Манипур. Нагаланд. Аруначал Прадеш, ето го. Виж къде си го скрили това Аруначал Прадеш. Въпрос. Мечука, ето го. Хоп, това е място. Много добре. Онастрих сме. Добре. Дай да видим. Брат, къде се намираме? Камбоджа. Това трябва да е там. Надявам се да е в Камбоджа, човек, защото ще е много тъпо, ако не сеща се. Сиам Реп, ей тук. Добре, познахме Анкор-Ват. Да, окей. Next. Петра. Къде беше тази работа? Вечерно се Йордания. Аман, Джофир. Петра беше някъде на юг, или? Къде беше Петра, бе? Вади Рум. Маншер. Къде е Петрата, бе, човек? Нали в Йордания? Не съм тъп, нали? Не, там трябва да е. Йордания. Мисля, че е тук някъде долу, надявам се. Да, там беше. Okay. Добре. Capitals. Това рекординг ще го рекордам, докато не ме пребе някоя държава. Ангаже. Pour l'avenir, но територия. Окей, супер. Пак ли сме във Франция? Пак сме в Франция. Въпросът е къде? Също доста модерно. Афишаж официел. Ето. Шатенай Малабри. И откъде аз знам къде Шатенай Малабри, брат? Чакай малко. Шатенай Малабри. Човек, това не изглежда някъде като да е тук долу, в южна, близо до планините, близо до това. Париж, оле ужас, човек, как ще да се преба тук, много мощно. Не, тук вече ме фърлиха в тъча, нямам абсолютно никаква идея къде се намирам. Не, просто не. Не. Това ще фърнаме тук някъде в южно Чили, какво стане. Се пребах. Видя ли? Я видим къде се намираме. Боливия. Окей, супер. Добре, стига толкова. 10 минути.